Не, говори се. Ние то мач сме играли. Не си молодеж. Тук сме във фабрика за парфюми. Ще превеждам се малко. Това е Татяна. Ах, Татяна, как беше казала Пушкин? Така, затворихме ли там? Всички ли сме вече? Мисля, последни ли сте? Добре. И така. Добрый день, добро пожаловать на парфюмерный музей Галимат. Это Татьяна, я ваша гида. И вместе мы сегодня посещаем наш красивый музей, парфюмерии, бутик, но наша фабрика находится в Грас, город Грас, това е столица парфюмерии. Вие вече знаете, че в Град, с който е от другата страна на Кам, за големите фабрики, включително и на Ганимар, а тук е само една малка част, един шоурум, така да го кажа, където може да си виждат най-важните неща. Цикъла на производство и съответно да видим техните парфюми. В Грас есть 30 фабрики. Там са 30 фабрики в Град. Да, столица Буфо. И вот Жорж Галимар на фотографии, который создал наша Галимар фабрика в 1747 году. През 1747 година Жан Галимар създава тази парфюмерийна фабрика. Тогава не е била чак в такива размери, но... Это была самая старая фабрика. Това е най-старата. Това е една от причините да идваме тук. Смотрите, здесь нам показывают все разные ингредиенты, которые используют для сравнения духи. Сега тук са показани различните основни растения, които се използват за парфюмите. Само да кажа, че първоначално, примерно, повечето тези майстори, които са правили парфюми, те са били кожари. И Катерина Медичи фактически е тази, която налага парфюмите, защото кожените ръкавици миришели много лошо. И оттам нататък сега почват да правят... Потом буде. Ничего страшного. Немножко опередила. Така, малко изпреварихте, по-нататък ще да го кажа това нещо, но няма значение. Значи, важното е да знаете откъде идва, защо идва. И парфюмите фактически са прикривали лошата миризма, защото са се къпили 2 пъти в годината общо взето, или 3 пъти. Това е било голям срам да се поизкъпиш. И парфюмите за това са толкова популярни, защото прикриват така лошите миризми. А кои са силните аромати, които могат това да направят? Те са въз основата на ето тези растения. И тъй като, както са поставени тук няколко 6 основни ингредиенти, това са основните аромати. Флоралните. Роза, жасмин, тубероза. Там са жасмина, розата, нашата роза. Наша французска роза. Ориенталските. Тук са плодовите, там са цитрусовите, там са ароматните триви, от рода на лавандулата, там са горските растения и последното не го виждам какво е. Само да кажа за розата, тук също имат роза, но значи при тях по друг начин се извлича розовото масло. Два начина. Единият начин е както при нас с тези дестилатори, само че не правим ракия тук, а правим розово масло. А другият начин, тя сега ще ни го демонстрира, който е много интересен. Те вече не го правят така, но някога са произвеждали по този начин. Второй способ да покажа. Сега това е растителна маса, растително масло, глицерин. Върху него се слагат тези розови листчета. И фактически маслото, тази мазнина, глицерина изсмуква маслото от розата. Цвети меняем каждые 48 часов. На всеки 48 часа се сменят листчетата. Глицерина остава същия, листчетата се сменят. После 2 недели, и след 2 седмици, когда
приполняется маслом, когато вече е пресложено с масло, это все смешивается с спиртом. всичко се смесва в ето тези като бидони такива, разбърква се Потом с спирт. фризер, И след това през фризера жир отделяется от спирта и от масла. и оттам нататък вече в фризера се отделя маслото от цветята цветочни. Это используем, Аромат, който е от цветочното масло. это используем для свечки. И това се използва за свещи, Мыло натуральное тоже. и за сапуни, глицеринови сапуни. А спирт и масло они А проходят спирта и через маслото фильтр вече отиват през филтъра и через другой испаритель. и вече след това иде изпарител и оттам нататък Нагреваем вече спирт и се нагрява изпарителя, изпалява се спирта и остава маслото. Абсолютно очень концентрированное. Много е концентрирано това масло Это основа для создания и духов. това е основата за създаването на Парфюмер смешивает от 100 до 300 разных таких баз и абсолютных масла, чтобы он создал духов. И вече за да се създаде новия аромат, до 300 аромата се смесват. Само ми беше много по-изкачено да я кажи. Парфюмер работает за такой орган, на орган высокий, он смешивает от 100 до 200 разных сети, чтобы создал. Сега, за да се създаде един парфюм от 40 до 200 различни лицензии, инструмента, на който се създава парфюма, наподобява пияно. И има различни такива регистри. А човекът, който създава парфюмите, се нарича нос. Нарича се нос. Защо нос? Значи това е много скъпо платена професия. Те са много малко тези носове, обаче на тях им е забранено. Значи те работят колко часов не работят? 2 часа в ден, 3 дня в неделю. 2 часа на ден, 3 дена в седмицата. Забранено им е да употребяват алкохол, цигари, естествено, наркотици, нали? И лютиво и кисело. Защото това може да им разруши рецепторите. Така че те много малко работят като време, но влагат много. И двете най-старата школа за носове е също към тази фабрика. В Грац есть. В Грац има такова. И в Версай тоже есть. И Зивка, Интернациональный институт парфюмерии. И для нас, для Галимар, работает молодой парфюмер, который называется Юсуке Масуда из Япана, японский Така че парфюмер. един японец в момента има, Масуда, нещо такова. Юсуке Масуда. Юсуке Масуда. И он создал для нас вот этот год новый аромат, который называется Рюбли И тази година е създал нов аромат, който нещо милош. Черри. А чери, не шери, а чери. Вишня, череша. Череша аромат. Почему? Потому что, вы знаете, в Японии есть много вот этих В Япония са вишните и така. Они, вы знаете, они работают со своей чувствительностью, креативностью. Там са вече тяхната чувствителност, тя е свързана с вишните, така че тук можем да видим и парфюми, които напомнят някаква далечна Япония по някакъв начин. У нас есть 20 женских ароматов, 10 мужских. 10 мъжки и 20 женски аромати. У нас есть парфюм, водичка парфюмированная и туалетная вода. Така, има три вида неща, които се продават. Парфюма, който е най-концентриран, след това туалетната вода и одеколон. Парфюмированная. Парфюм надо только чуть-чуть естественно, достаточно за весь день. Это Значи за самое парфюма за целия ден там е голяма концентрация. 20% масло, значи там е достатъчно, като сложиш на ръката и тук целия ден ти държи. В рамките на 8 часа спокойно държи аромат. Вода парфюмирована, она содержит 12%. 12% е на водата и тя е на 4 часа. Точно, да. А туалетная вода 2 часа. А туалетната вода е 2 часа. Тя е най-ефтина, там е най-малко, там сколько там 6. Ще помня нещо. И это что важно, у нас, вы знаете, есть очень простая амбалажа, бутылками очень... Да, това, което и тя също каза, че заради бутилките, заради обикновените бутилки, цената е
много Да. по-ниски. Ви производим в Градски и директно с Градски. И директно от Градски докарват тук. Иначе сега като минем ще видим това пияно където е. И там какво правят? Значи основата, която е примерно дървесна основа долу. Нали? След това горе на втория ред. Ето е пирамидата. Ето е пирамидата тук. Основа, така, деревесна. Така, основата е най-стабилна. Най-накрая се чувства този аромат. В течение на различните часове най-напред се изпарява най-горния аромат. След това средния и най-накрая основния аромат, който е. Така че са много интересни парфюмите, никога не са едни и същи. Освен това, степента на изпарение зависи от кожата на човека. Ние също сме различни, така че един и същи парфюм може да бъде, примерно на Рени да изглежда по един начин, на мен да изглежда по друг, на Милет да изглежда по трети начин. Нали смисъл? Така че, когато пробваме сега парфюмите, нали, единия да кажем ще е тук, другия ще е тук. Тук на различни места. Значи сейчас попробуем натуральные духи, галимат духи, которые продаются на пазаре. Пойдем? И сега вече ще видите, и парфюмите. И тук така са наредени, като пияно. Ваша сърце, голова. Основната част, сърцето и главата. Най-важните неща. Аз нема страна седина, ще му Bulgarian group, please come to me. Over there. Please. Bulgarian group, please. Женска и мъжка колекция, това е ясно. У нас есть, значит, такой набор. Этот набор есть 6 самых хороших духов. Това, което е 69,5 евро, Вода парфюмирована 49,5. водата е 49,5. Туалетная вода не продается. Туалетната е 20% и 12%. Това е най-ниската степен, не продават. Начинаем с женские духи. И вам покажу вот этих 3, которые в наборе. Сега най-напред ще ни покажа тия трите, които са в колекцията за Женские, а потом будет после мъжките. Есть, например, значит, первый вам сейчас покажу Ruby Cherry, который наш парфюмер создал. Това е Вишня. този новия, вишневия. Jest mezzanotte. So, mezzanotte spocissimo. You want to try?